Наши гостя ще ги качим в Нека да протегнем ръце. Татко, в името на Исус, как се казваше? Даяна. Татко, издигаме Даяна пред Теб, пред престола на благодата. Изкарайте и масло. Чантата. Представяме, Господи, Даяна пред Тебе, това дете, Господи, което е тело на Твоите ръце. Благодаря Ти, Господи, че ми даваш възможност да участвам в този духовен акт. Издигаме я пред небето, Господи, и я предаваме на Теб в името на Исус, да я пазиш, да я закриляш, да я водиш, да познава Твоето присъствие още от младени, Господи. Молим се в името на Исус да спасиш душата й. Молим се, Господи, да познава присъствието Ти. Господи, ние се молим за това дете да пророкува, да изразява Твоите чувства. Господи, ние се молим да ходи от слава в слава, от победа в победа. Господи, ние се молим да няма никаква връзка с проклятия. В името на Исус ние прекратяваме това. В името на Исус ние разрушаваме всички проклятия по майчина и бащина линия, чак до корена на Адам и Ева. В името на Исус. Също така всички чародейства, всички магии, всички традиции, които са били извършвани, включително и 40-те дена, да бъдат разрушени в името на Исус. Ние не приемаме такива неща, такива сатанински неща. В името на Исус ние вярваме в кръвта на Божия Син, че още в деня, в когато Господи детето се роди, то е осветено и е покрито с кръвта Ти в името на Исус. Амин. Тези суетни неща трябва да бъдат премахнати. Изобличи хората, нека да бъдат премахнати от Христовото тяло и от църквата в името на Исус. Амин. Господи, ние точно сега я покриваме с Твоята свята скъпоценна кръв. Кръвта Ти, Господи, с която Сатана беше победен на кръста преди повече от 2000 години. Ние изговаряме, че това дете ще бъде здраво. Това дете няма да се разболява в името на Исус. Ние изговаряме, Господи, че това дете ще има потомство в името на Исус. И тя, и всички след нея ще бъдат благословени и ще бъдат за благословение в името на Отца и Сина и Святия Дух. И църквата казва Амин. Даваме слава на Бога. Алелуя. Профет Даяна, помазваме те в името на Отца и Сина и Святия Дух да живееш съдбата си от Бога. Помазваме те в името на Исус да ходиш в славата на Бога. Помазваме те в името на Исус да познаваш Бога. Помазваме те да бъдеш защитена от Бога. И ангели Господни да бдят над тебе през всичките дни на живота ти. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Амин. И семейството им, Господи, дома ти. Силата на Бога да слезне върху тях. Присъствието на Бога да слезне върху тях. Господи, Ти си дал едно обещание, което днес аз декларирам и освобождавам към тяхното семейство. Ти си казал, Господи, че потомството им ще бъде силно и ще бъде познато на земята. В името на Исус народите ще ви облажават, си казал. Господи, аз декларирам това обещание за техния живот в името на Исус. Потомството им и не само потомството им, и вие заедно да бъдете силни, да бъдете познати сред народите в името на Исус и славата Господна да осияе целия ви дом. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Всяко едно безпокойство да напусне това дете. В
В името на Отца и Сина и Святия Дух помазвам те да спиш спокойно. Амен. Помазвам те за божествен мир. Нека това му помазание да освободи божествен мир в името на Исус. Всички страхове, всичко това, което е било направено в тъмно, да се изяви наяве в името на Исус. Всяко едно чародейство, всеки един чародеен дух, който напада това дете, да бъде вързан, да бъде унищожен в името на Исус. Ние изговаряме, как се казваш тя? Снежи. Снежи ще легне и ще спи спокойно в името на Исус. Амен, алелуя. Ангелска протекция. Ние прилагаме кръвта на пасхалното агне върху нея. Точно сега. Да бъде щастлива, да бъде радостна, да бъде усмихната, да бъде спокойна. В името на Отца и Сина и Святия Дух. И протекция. Повече никакви чародейства, никакви магии, никакви запитвачи на духове. В името на Исус да нямат власт над нея, да нямат власт над вашето семейство, да бъдете протектирани, както Йов беше протектиран, да бъдете защитени, както Авраам беше защитен. В името на Отца и Сина и Святия Дух. И църквата казва Амен. Дайте слава на Бога. Сега ще има почерпка. Нека всички да се почерпим за това семейство. Честито! Бог да ви благослови в името на Исус. И това, което ще направим, чуйте, в тази кошничка всичките пари, които ще съберем, ще бъдат за детето. Амин. Амен. Да благословим детето, Амен. Амен. да му купят това, което семейството желае. Амин. Амен. Също така, някои хора имат подаръци за вас, ще ви ги дадеме. Може да ги дадеш, да. Ей, иричичка малка. Слава на Бога. Трябва да почнем, да. Трябва да почнем. Да, Много, може да посеете много вече ме направи. ще бъдат за Просто бебето. искам го. Бог да ви благослови, почерпете се след това.